Казвам се Валентин, от България съм, от град Сандански. Работя като фризьор. Имах проблем с моите зъби, те просто се рушаха, имах много кариеси, пломби и взехме решение да търсиме най-доброто за мене. С моята приятелка почнахме да търсиме в Инстаграм и попаднахме на тази страница за Бездентал клиник. Свързахме се, записахме час, дойдохме, посрещнаха ме много добре, започнахме да работиме и съм много доволен от резултата, който получихме от доктор Алпер. Първо се страхувах, когато дойдох в клиниката, но доктора ме предразположи. Започнахме първи ден с пилене на зъбите, което беше супер безстрашно и след това на другия ден дойдох да ми вземат размер, сложиха ми временни изкуствени зъби. След това на другия ден пак дойдохме, поставихме тези хубави зъби и това беше. Всичко мина перфектно. Много ми хареса в клиниката, в която правиха моите зъби. Много съм доволен от абсолютно всичко, от отношение, от посрещане до изпращане. Всичко мина великолепно и препоръчвам на всеки, който реши да си прави зъбите, да дойде в Бездентал клиник.